Имам един въпрос от Сашка П., който смятам, че за много жени, най-вероятно вътре някъде в тях, аз искам да попитам. Тя има меланом от 21 година, операция на бемка на корема, оказва се меланом Бресо 1 мм, 5Е1Б. И пита, може ли да направи малки процедури на лицето с лазер, мезотерапия или е противопоказно? Как... тук виждам лицата на двама. Говорим все пак за много ранна фаза, но... Нека да се разберем. Аз съм хирург, имаме онкодерматолог. Сега, нормално е да имаме различни гледни точки, въпреки че сме едно голямо семейство. Аз лично смятам, че пациентите в началните стадии са така клинично здрави и трябва да живеят като здрави хора, но премерено и рационално, пак казвам. За мен лично мезотерапия като един така доста стадящ разкрасителен метод в зона, в която нямаме цикатрикс от операция, т.е. доколкото разбирам при нея операцията не е там, не смятам, че има на бемка на корема. Да, не смятам, че има някакъв риск да го направи, но все пак трябва да бъдат много внимателни с тези интервенции. Тоест лазер, мезотерапия. Аз не знам доколко съм, мисля, че са различни. На въпроси, които са ми задавали, могат ли да се обезкосмяват дамите? Разбира се, ние сме нормални същества, дори на такава предистория от такава операция. Сега по-агресивни манипулации е редно хубаво да бъдат обмислени и консултирани с специалиста, който ги проследява. Доктор Шаламанова би била по-резервирана, според мен. Особено ако се касае за някакви филери, хиалурони или пък стволови клетки, защото това съм по-резервирана. Тъй като нямаме доказане с клинични изпитвания, които да казват това може да бъде винаги опираме до клиничните проучвания. Нямаме ли доказателства? Ние работим на медицина, основана на доказателства. Точно така. Това е.